Книга «Притчи Соломонови», глава 1. Притчи на Соломона, син Давидов, цар Израилски, за да се познае мъдрост и поука, за да се разберат изреченията на разума, за да се усвоят правилата на благоразумие, правосъдие, съд и правота, да се даде на прости разумност, на юноша знание и разсъдливост. Ако мъдър слуша, ще умножи познанията си и разумен ще намери мъдри съвети, за да разбира притчи и дълбока реч, думите на мъдреците и техните загадки. Начало на мъдростта е страхът Господен. Добре разумяват всички, които се водят от Него, а благоговението към Бога е начало на разбиране, само глупци презират мъдрост и поука. Слушай, синко, поуката на баща си, и не отхвърляй завета на майка си, защото това е красен венец за главата ти и украшение за шията ти. Синко, ако те прелъстяват грешници несклани, ако кажат, дойди с нас да направим засада за убийство, да причакаме непорочния без вина, живи да го погълнем, както поглъща преизподнята и цял като слизащия в гроб, да се натрупаме всякакъв драгоценен имот, да напълним къщите си с плячка, ти ще хвърлиш жребия си заедно с нас. Един клет ще има за всички ни, синко, не ходи на път с тях, задръж ногата си от пътеките им, защото нозете им тичат към зло и бързат кръв да проливат. Не напразно се разпъва мрежа пред птици, но те правят засада против кръвта си, дебнат против душите си. Такива са пътищата на всекиго, който е алчен за чуждо добро. То отнема живота на оногова, който го е заграбил. Премъдростта говори високо на улицата, издига гласа си по стъгдите, проповядва в главните места на съборите, при входовете на градските порти говори своята реч. До кога невежи ще обичате невежеството? До кога буйните ще се наслаждават с буйство? До кога глупците ще мразят знанието? Обърнете се към моите изобличения. Ето, аз ще излея духа си върху вас, ще ви ева думите си. Аз виках и вие не послушахте, простирах ръка, но нямаше кой да внимава, и вие отхвърлихте всички мои съвети и изобличенията ми не приехте. Затова и аз ще се насмея на вашата гибел, ще се порадвам, кога ви ужас нападне. Кога ви нападне ужас като буря и беда като вихър мине над вас, кога ви постигне скръб и утеснение, тогава ще ме викат, и аз не ще чуя, от сутрин ще ме дирят и не ще ме намерят. Задето намразихте знанието и не избрахте за себе си страха Господен, задето не приехте моя съвет и презряхте всичките ми изобличения, затова те ще ядат от плодовете на своите пътища и ще се насищат от своите замисли, защото невежите ще ги убие тяхното упорство, а глупците ще ги погуби тяхната безгрижност, но който слуша мене, ще живее безопасно и спокойно, без да се страхува от зло. Глава 2. Синко, ако приемеш думите ми и спазиш в себе си заповедите ми, тъй, че направиш ухото си внимателно към мъдростта и приклониш сърцето си към размишление, ако призоваваш знанието и викаш към разума, ако го търсиш като сребро и го издирваш като съкровище, ще разумееш страха Господен и ще намериш познание за Бога, защото Господ дава мъдрост, от устата му иде знание и разум. Той запазва за праведните спасение, той е щит за ходещите непорочно. Той варди пътищата на правдата и брани пътеката на своите светии. Тогава ще разумееш правда и правосъдие, правота и всяка добра пътека. Кога мъдрост влезе в сърцето ти и знанието бъде приятно на душата ти, тогава разсъдливостта ще те брани, разумът ще те варди, за да те спаси от зъл път, от човек, който говори лъжа. От ония, които напущат правите пътища, за да ходят по тъмни пътища, от ония, които се радват, вършейки зло, които се възхищават от зла развала, чието пътища са криви и които блуждаят по свои пътеки, за да те спаси от жената на други го, от чуждата, която подслажда думите си, която е оставила другаря на младостта си и забравила завета на своя Бог. Дума ти води към смърт и пътеките към мъртъвци. Никой от влезлите при нея не се връща и не встъпя в пътя на живота.
Затова ходи по пътя на добрите и придържи се о пътеките на праведните, защото праведните ще живеят на земята и непорочните ще пребъдват на нея, а беззаконните ще бъдат изтребени от земята и вероломните изкоренени от нея. Глава 3. Синко, поуката ми не забрави и сърцето ти да пази моите заповеди, защото те ще ти придадат дълги дни, години на живот и мир. Милост и истина да те не оставят. Обвържи старшията си, напиши ги върху скрижарите на сърцето си и ще намериш милост и благоволение в очите на Бога и на човеците. Надявай се на Господа и от все сърце и не се осланяй на твоя разум. Във всичките си пътища познавай Него и Той ще оправи твоите пътеки. Не се смятай за мъдрец, бой се от Господа и бягай от злото. Това ще бъде здраве за твоето тяло и храна за твоите кости. Давай почет Господу от имота си и от наченките на всичките си печалби, и твоите житници ще се напълнят до излишък, твоите линове ще преливат от мъст. Не пренебрегвай, синко, наказанието от Господа, и да не ти е тежко от неговото изобличение, защото когато Господ обича, не го наказва и към него благоволи като баща към сина си. Блажен човек, който е придобил мъдрост, и човек, който е спечелил разум, защото не е да придобиеш по-добре, отколкото сребро да придобиеш, и печалбата от нея е повече, отколкото от злато. Тя е по-скъпа от драгоценни камъни. Ни едно зло не може да й се противи. Тя е добре позната на всички, които се приближават към нея, и нищо, което е теб въжделено, не ще се сравни с нея. В десницата й е дългоденствие, а в левицата й богатство и слава. От устата й излиза правда, закон и милост носи на езика си. Пътищата й са приятни пътища и всичките й пътеки мирни. Тя е дърво за живот на уния, които я придобиват, и блаженни са, които я запазват. Господ с премъдрост основа земята, с разум утвърди небесата. Чрез неговата премъдрост се разтварят бездните и облаците ръсят руса. Синко, не изпущи тия неща от пред очите си. Пази здравомислие и разсъдливост, и те ще бъдат живот за душата ти и украшение за шията ти. Тогава ще вървиш безопасно по пътя си и ногата ти не ще се спъне. Кога легнеш да спиш, не ще се боиш. И кога заспиш, сънът ти ще бъде приятен. Не ще се оплашиш от внезапен страх, нито от нападение, що еди от нечестивци, защото Господ ще бъде твое упование и ще запази ногата от примка. Не отказвай да сториш добро онумува, който се нуждае, кога ръката има сила да го стори. Не казвай на приятеля си, иди си и дойди пак и утре ще ти дам, кога имаш при себе си, защото не знаеш какво ще роди утрешния ден. Не крой зло против ближния си, когато с доверие живее при тебе. Не сваждай се с човека без причина, когато не ти е сторил зло. Да ти си неревне човек, който постъпя насилствено, и не избирай ни един от пътищата му, защото Господ се гнуси от развратния и с праведните има общение. Проклятие Господне е върху дома на нечестивия, а жилището на благочестивия Господ благославя. Над кощунници той се присмива, а на смирени дава благодат. Мъдрите ще наследят слава, а глупците – безславие. Глава 4. Слушайте, деца, бащина поука, и внимавайте те на разум да се научите, защото добро учение ви дадох. Не оставяйте моята заповед, защото и аз бях син на баща си, нежно любим и едничък на майка си, и баща ми ме поучаваше и ми думаше, нека сърцето ти задържи думите ми, пази моите заповеди и живей. Придобивай мъдрост, придобивай разум, не забравяй това и не се отклонявай от думите на устата ми. Не я оставяй, и тя ще те пази, обичай, и тя ще те варди. Главно е мъдростта. Придобивай мъдрост, и с целия си имот придобивай разум. Високо я цени, и тя ще те въздигне. Тя ще те прослави, ако се към нея прилепиш. Ще възложи на главата ти красен венец, ще ти достави великолепна корона. Слушай, синко, и приеми думите ми, и ще ти се умножат годините на живота. Соча ти пътя на мъдростта. Водите по прави пътеки.
тръгнеш ли, ходът ти не ще бъде стеснен и затечеш ли се, не ще се спънеш. Здраво се дръж за поуката, не я оставай, пази я, понеже тя е твой живот. Не стъпай в пътеката на нечестивите и не ходи по пътя на лошите. Остави го, не ходи по него, отбий се от него и отмени, защото те не заспиват, ако не сторят зло. И сън ги не хваща, ако не доведат някого до падение, защото те ядат хляб от беззаконие и пият вино от грабеж. Пътеката на праведните е като лъчезарно светило, което свети все повече и повече досред пладне. А пътят на беззаконниците е като тъмнина. Те не знаят у какво ще се спънат. Синко, внимавай в думите ми и дай ухо към речите ми. Да не отсъпвате от твоите очи, пази ги вътре в сърцето си, защото те са живот за оногова, който ги е намерил, и здраве за цялото му тяло. От всичко, що е запазене, най-много пази сърцето си, защото от него са изворите на живота. Отхвърли от себе си лъжливостта на устата и лукавството на езика от себе си отдалечи. Очите ти нека гледат право и клепките ти ще бъдат насочени право пред тебе. Обмисли пътеката за ногата си и всички твои пъти ще да бъдат яки. Не се отбивай ни надясно, ни наляво. Отдалечи ногата си от злото, защото десните пътища Господ наглежда, а левите са развалени. Пак Той ще направи твоите пътища прави и твоите ходения ще уреди в мир. Глава 5. Синко, внимавай на мъдростта ми и дай ухо към разума ми, за да спазиш разсъдливост и устата ти да завардят знание. Не давай внимание на ластива жена, защото мед тече от устата на чужда жена и нейната рече по-гладка от дървено масло, но сетнините от нея са горчиви като пелин, остри като двуостър меч. Нозете излизат към смъртта, стъпките стигат до преизподнята. Ако пожелаеш да проумееш пътеката на живота й, пътищата й са непостоянни и ти не ще ги узнаеш. И тъй, деца, слушайте ме и не отстъпете от думите на устата ми. Дръж по-далеч от нея пътя си и не отивай близо до вратата на къщата й, за да не дадеш на други здравето си и годините си на мъчител, за да се не насищат чуждите от твоята сила и трудовете ти да не бъдат за чужда къща, и ще охкаш отпосле, когато плътът ти и тялото ти бъдат изтощени, и ще кажеш: защо мразех поука и сърце ми презираш изобичение? Защо не слушах гласа на моите учители и не наклонявах ухо към наставниците си? Безмалко не паднах във всякакво зло всред събранието и обществото. Пи от водата на твоя водоем и от оная, що извира от твоя кладенец. Нека се не разливат твоите извори по улицата, водните потоци по стъгдите. Нека те принадлежат само на тебе, а не и на чужди тебе. Благословен да бъде източникът ти и утешавай се с жената на своята младост, с либавата кошута и прекрасната сърна. Нейните гърди да те упояват всяко време, с любовта и се наслаждавай постоянно. И защо ти е, синко, да се увличаш от външна и да прегръщаш гърдите на чужда? Защото пътищата на човека са пред очите на Господа и Той измерва всичките му пътеки. Беззаконника хващат собствените негови беззакония, а връзките на греха му го държат. Той умира без да бъде поучен и от голямото си безумие се изгубва. Глава 6. Синко, ако си поръчителствал за своя ближен и си дал ръката си за други го, ти си се впримчил с думите на устата си, хванат си с думите на своите уста. Затова стори, синко, ето що, за да се избавиш, понеже си паднал в ръцете на своя ближен, иди, падни при нозете на ближния си и го моли. Не давай сън на очите си и дрямка на клепките си, спасявай се като сърна от ръка и като птица от ръката на птицеловец. Иди при мравката, ленивицо, виж нейната работа и бъди мъдър. Тя няма нито началник, ни настойник, нито заповедник, но приготвя храната си лете, събира през жътва храната си. Или иди при пчелата и се научи как е трудолюбива, каква похвална работа върши. Труда й употребяват за здрави и царе и прости човеци. Не всички обичат и тя е славна,
макар по сила да е слаба, но по мъдрост е почтенна. До кога, ленивицо, ще спиш? Кога ще от сън да станеш? Малко ще поспиш, малко ще подремеш, малко с сгърнати ръце ще полежиш и ще дойде сиромашията ти като пътник и немотията ти като разбойник. Ако пък се не лениш, жътвата ти ще дойде като източник, а оскудията ще избяга далеч от тебе. Човек лукав, човек нечестив ходи с лъжливи уста, намигва с очи, говори с нозе, дава знакове с пръсти, в сърцето му има коварство, той мисли зло всяко време, се е раздори. Затова внезапно ще дойде неговата гибел, изведнъж ще бъде съсипан без изцеление. Ето шест неща, които Господ мрази, дори и седем, които са гносота за душата му. Очи горделиви, език лъжлив и ръце, които проливат невинна кръв. Сърце, щокове зли кроежи, нозе, които бързо тичат към злодейство, лъжесвидетел, който надумва лъжи, и оня, който се е раздор между братя. Синко, пази заповедите на баща си и не отхвърли поуката на майка си. Вържи ги за всякога на сърцето си, обвържи с тях шията си. Тръгнеш ли, те ще те ръководят, легнеш ли да спиш, ще те пазят, събудиш ли се, ще приказват с теб. Защото заповедта е светило и пулката светлина, а назидателните пулки в път към живота, за да те пазят от покварена жена, от ластив език на чужда. Не пожелавай хубостта и в сърцето си, да не бъдеш уловен чрез очите си и да не те увлече с клепките си, защото поради блудница жена човек изпада до корица хляб, а жена при любодейка улавя многоценна душа. Може ли някой да се тури огън в пазуха, без да изгорят дрехите му? Може ли някой да ходи по живи въглени, без да опари нозете си? Това същото бива и с оногова, който влиза при жената на ближния си. Който се допре до нея, няма да остане без вина. Не прощават на крадеца, ако краде да насити душата си, кога е гладен. Хванат ли го, той заплаща седморно, дава всичкия къщен имот. Който пък прелюбодейства с жена, той ум няма. Погубва душата си оне, който върши това. Бой и срам ще намери той и безчестието му няма да се изглади, защото ревността е ярост на мъжа и в деня на отмъщението той няма да щади, няма да приеме никакъв откуп и няма да се задоволи, колкото и да умножаваш даровете. Глава 7. Синко, пази думите ми, изкрий в себе си заповедите ми, синко, почитай Господа и ще се укрепиш, и освен от Него не се бой от никого. Пази заповедите ми и ще живееш. Пази и учението ми, като зеницата на очите си. Вържи ги на пръстите си, напиши ги върху скрижарите на сърцето си. Кажи на мъдростта, ти ми си сестра, и наречи разума свой сродник. За да те пазят от жената на други го, от чуждата, която послажда думите си. Ето, веднъж гледах от прозореца на къщата си през моята решетка и видях между неопитните, забелязах между младежите един неразумен момък, който прекрачваше стъгдата близо до нейния ъгъл и който вървеше по пътя към нейната къща. Поздрач, когато се свечеряваше, в нощната тъмнина и в мрака. И ето насреща му жена, натруфена като блудница с коварно сърце, бъбрива и необуздана, нозети се не спират в къщи, ту на улицата, ту по стъгдите и при всеки ъгъл залага примки. Тя го сграбчи, целуна го и с безсрамно лице му думаше: мирна жертва имам, днес изпълних оброците си, затова и излязох насреща ти, за да те подиря и намерихте. С килими украсих леглото си, с разноцветни плотове египетски, спалнята си накадих с смирна, алой и дърчин. Дойди, ще се опиваме с нежности до зори, ще се насладим с любов, защото мъж ми не е у дома, той замина на дълъг път. Ти си е сребро взе със себе си, ще си дойде дома към пълнолуние. С многото ласкави думи тя го увлече, смазните си уста го завладя.
Веднага той тръгна по дири, както вол отива на клане, и както псе на верига, както елен на изстрел, докле стрела не пронеже черния му дроб, както птичка се хвърля в примка и не знае, че тя е за нейна гибел. И тъй, деца, слушайте ме внимателно в думите на устата ми. Да се не отклонява сърцето ти в нейния път, не скитай по пътеките й, защото тя мнозина е свалила ранени и мнозина юнаци са убити от нея. Нейният дом е път за преизподнята, който слиза във вътрешните жилища на смъртта. Глава 8. Нали премъдростта вика и нали разумът издига гласа си? Премъдростта застава по високи места, край пътя, по кръстопътища. Тя вика пред портите, при входа на града, при входа на вратата. Към вас, люди, викам и към синовете човешки е моят глас. Научете се, неразумни на благоразуми и глупци на разум. Слушайте, понеже ще говоря нещо важно и устата ми ще изрекат правда, защото езикът ми ще изговори истина, а нечестието е гнусота за устата ми. Всички думи на устата ми са справедливи, в тях няма коварство и лукавство, те всички са ясни за разумни и справедливия, за уния, които са придобили знание. Приемете учението ми, а не сребро, по-добре знание, нежели отбор злато, защото мъдростта е по-добра от бисер и нищо от онова, що е въжделено, не ще се сравни с нея. Аз, при мъдростта, живея с разума и дира разсъдъчно знание. Страх Господен ще рече да мрази злото, гордост и високомерие, лош път и коварни уста мразя. Мои са решение и правда, аз съм разум, у мене е силата. Чрез мене царе царуват и заповедници правда узаконяват. Чрез мене началстват началници и велможи и всички съдии земни. Обичам, които мене обичат. И които ме търсят, ще ме намерят. У мене са богатство и слава, непогибно съкровище и правда. Плодовете ми са по-добри от злато и от най-чисто злато, и ползата от мене е повече, нежели от отбор сребро. Аз ходя по пътя на правдата, по пътеките на правосъдието, за да доставя на уния, които ме обичат, истинско добро и техните съкровищници аз пълня. Кога възвестя онова, що става всекидневно, няма да забравя да изброя онова, що е от века. Господ ме имаше за начало на своя път преди своите създания, от край време. От века съм помазана от начало, преди да бъде създадена земята. Аз съм се родила, когато още нямаше бездни, когато още нямаше извори изобилни с вода. Аз съм се родила преди планините да са били поставени, преди хълмовете, когато Господ още не беше сътворил ни земя, ни поля, нито първите прашинки на вселената. Когато Той приготвяше небесата, аз бях там. Когато прокарваше кръговата черта по лицето на бездната, когато утвърдяваше облаците горе, когато укрепяваше изворите на бездната, когато даваше закон на морето, за да не преминават водите неговите граници, когато полагаше основите на земята, аз бях при Него художница и бях радост всеки ден, веселейки се пред лицето му през всичкото време, веселейки се на земния негов кръг, и радостта ми беше със синовете човешки. И тъй, деца, послушайте ме, блаженни са, които пазят моите пътища. Послушайте поуката, бъдете мъдри и не отстъпвайте от нея. Блажен он е човек, който ме слуша, като бодърства всеки ден при портите ми и стои на стража при вратата ми. Защото който ме е намерил, намерил е живот и ще получи благодат от Господа. А който съгрешава против мене, нанася вреда на душата си. Всички, които мене мразят, смърт обичат. Глава 9. Премъдростта си съгради дом, издяла седемте му стълба, закла жертва, размеси виното си и приготви трапезата си, проводи слугите си да възвестят от градските височини. Който е неразумен да свърне тука, и на малоумните тя каза, дойдете, яще хляба ми и пийте виното, което съм ви размесила. Оставете неразумието и ще живеете, ходете по пътя на разума. Който поучава куштунника, ще си спечели безславие, и който изобличава нечестивеца петно. Не изобличавай куштунника, за да те не намрази, изобличавай мъдрия, и той ще те обикне.
Дай съвет на мъдрия и той ще бъде още по-мъдър. Научи праведния и той повече ще напредне знание. Начало на мъдростта е страхът Господен и познаването света го е разум, защото чрез мене ще ти се умножат дните и ще ти се прибавят години живот. Синко, ако си мъдър, мъдър си за себе си и за ближните си, и ако си буен, сам ще си изтеглиш. Който се крепи на лъжа, той пасе ветрове, припка подир хвърчащи птици, защото той е оставил пътя към своето лозе и се лута по пътечките на нивата си, преминава през безводна пустиня и земя обречена да жадува, с ръце събира безплодие. Жена, безразсъдна, бъбрива, глупава и която нищо не разбира, сяда при къщните си врата на стол, по високите места на града, за да вика минувачите, които се вървят право по пътя. Който е глупав да свърне тука? И на малумния казва: крадена вода е сладка и укрит хляб приятен. И той не знае, че там са мъртъвци и че поканените от нея са в дъм при изподнята. Но ти си отдръпни, не дей се бави на мястото, не спирай погледа си върху нея, защото по този начин ще преминеш през чужда вода. Бягай от чужда вода и не пий от чужди извор, за да поживееш много време и да ти се прибавят години живот. Глава 10. Притчи Соломонови. Мъдър син радва баща си, а глупав син е тъга на майка си. Неправедни съкровища не докарват полза, а правда от смърт избавя. Господ не ще допусне да гладува душата на праведника, а богатството на нечестивците ще изтръгне. Ленива ръка докарва сиромашия, ръката на прилежните обогатява. Който събира през лятото е разумен син, а който спи през жетва е безпътен син. Благословие почива върху главата на праведника, а насилие затваря устата на беззаконните. Споменът за праведника ще пребъде благословен, а името на нечестивците ще остане омразно. Мъдрият по сърце възприема заповеди, а глупавият на уста ще се препъне. Който ходи в непорочност, ходи безопасно, а който изкривява пътищата си, ще бъде наказан. Който намигва с очи, докарва беда, а глупавият на уста ще се препъне. Устата на праведника са извор на живот, а насилие затваря устата на беззаконните. Омразата подига раздори, а любовта покрива всички грехове. В устата на разумния има мъдрост, а за гърба на глупеца – пръчка. Мъдрите спазват знанието, а устата на глупеца са близка гибел. Имотът на богатия е негов укрепен град. Съсипия за бедните е тяхната немотия. Трудът на праведника води към живот, успехът на нечестивица към грях. Който пази поука, той е в пътя към живота, а който отхвърли изобличение, лута се. Който крие омраза, има лъжливи уста, а който разгласе клевета, е глупав. При много говорене не се избягва грехът, а който въздържа устата си е разумен. Езикът на праведника е отбор срещу среброто, а сърцето на нечестивите е нищожество. Устата на праведника опътват мнозина, а глупавите умират от недостиг на разум. Благословението Господне то обогатява и не принася със себе си тъга. За глупеца да върши нещо престъпно е като забава, а на разумния човек е свойствена мъдростта. От което се нечестивец бои, то ще го и постигне, а желанието на праведниците ще се изпълни. Като вихър минава, тъй и нечестивецът ще изчезне, а праведникът е върху вечни основи. Каквото е оцет за зъби и дим за очи, това е и ленивецът за уния, които го пращат. Страхът Господен придава дни, а годините на нечестивците ще се скратят. Очакването на праведниците е радост,
а надеждата на нечестивците ще загине. Пътят Господен е крепост за непорочни и страх за уния, които вършат беззаконие. Праведникът не ще се поколебае вовеки, а нечестивците не ще живеят дълго на земята. От устата на праведника тече мъдрост, а зловредният език ще бъде отсечен. Устата на праведника познават благоприятното, устата на нечестивите – развратеното. Глава 11. Неверни капони са гнусота пред Господа, а право теглене е нему угодно. Дойде ли гордост, ще дойде и посрама, но мъдростта е със смирените. Праведник, умирайки, оставя съжаление, а гибелта на нечестивците бива внезапна и радостна. Непорочността на простодушните ще ги ръководи, а лукавството на коварните ще ги погуби. Богатството няма да помогне в деня на гнева, а правдата ще избави от смърт. Правдата на непорочния уравня неговия път, а нечестивецът ще падне поради своето нечестие. Правдата на простодушните ще ги спаси, а беззаконниците ще бъдат хванати от своето беззаконие. Със смъртта на нечестивия човек изчезва надеждата му и очакването на беззаконниците загива. Праведникът се спасява от беда, а вместо него пада в нея нечестивецът. Лицемерецът погубва с уста ближния си, а праведниците чрез прозорливост се спасяват. Кога праведници благоденстват, градът се весели, и кога нечестивци гинат, бива тържество. С благословение на праведните град се въздига, а чрез устата на нечестивците се разрушава. Малоумният изказва презрение към ближния си, но разумният човек си мълчи. Който ходи да клюкарства, издава тайна, но верният човек таи работата. Дето няма управа, народът отпада, а дето има много съветници, благоденства. Който поръчителства за други, го зло си докарва, а който мрази поръчителството, е в безопасност. Добронравна жена придобива слава за мъжа, а жена, която мрази правда, е връх на безчестие. Ленивците са немотни, а трудолюбивите придобиват богатство. Милосърден човек прави добро на душата си, а жестокосърдечен разрушава плътта си. Нечестивият върши нетрайна работа, а на оня, който се е правда, наградата е истинска. Праведността води към живот, а който се стреми към зло, стреми се към смъртта си. Коварните по сърце са гнусота пред Господа, а непорочните в своя път са нему благоугодни. Може да се обзаложиш, че порочният няма да остане ненаказан, а семето на праведните ще се спаси. Каквото е златна брънка на носа у свиня, също е жена хубава, но безразсъдна. Праведните желаят само добро, нечестивите ги очаква гняв. Един раздава щедро и още му се прибавя, а друг извън мерка е пестелив и пак си е беден. Добротворната душа ще бъде наситена, и който напоява другите, и той сам ще бъде напоен. Който задържа у себе си храна, него народът проклина, който я продава, върху главата му благословение. Който се стреми към добро, той дири благоволение, а който дири зло, то го и намира. Който се надява на богатството си, ще падне, а праведниците като лист ще се зеленее. Който разсипва къщата си, ще наследи вятъра, а глупавият ще бъде роб на мъдрия по сърце. Плодът на праведника е дърво на живот и мъдрият души привлича. Ако на праведника се въздава на земята, толкова повече на нечестивеца и на грешника. Глава 12. Който обича поука, той обича знание, а който мрази изобличение, глупав е. Добрият намира благоволение от Господа, а коварният човек той ще осъди. Човек не ще се укрепи с беззакония, а коренът на праведните е неподвижен. Добродетелната жена е венец за мъжа си, а позорната е като гнилеж в костите му. Помислите на праведните са правда, а кроежите на нечестивците – коварство. Речите на нечестивците са засада за проливане кръв, а устата на праведните ги спасяват.
злочестина докоснени нечестивците, те изчезват, а думът на праведните си стои. Човека хвалят наспоред разума му, а развратният по сърце ще бъде в презрение. По-добре прост, но да работиш за себе си, отколкото да се показваш чутовен, а да се нуждаеш от хляб. Праведният се грижи и за живота на добитъка си, а сърцето на нечестивците е жестоко. Който работи земята си, ще се насища с хляб, а който върви по стъпките на безделниците е малоумен. Комуто е драго да губи подир виното, време, той ще остави в къщата си безчестие. Нечестивецът желая да лови злото в мрежа, но коренът на праведните е твърд. Нечестивецът се хваща чрез греховете на устата си, но праведник ще се отърве от беда. Който гледа кротко, ще бъде помилуван, а който иде насреща във вратата, ще стесни другите. От плода на устата си човек се насища с добро и на човека се въздава според делата на ръцете му. Пътят на глупавия е прав в неговите очи, но който слуша съвет, той е мъдър. Глупавият веднага ще изкаже гнева си, а благоразумният скрива оскърблението. Който говори онова, що знае, той говори правда, а лъжесвидетелят говори измама. Празнословец ранява като смеч, а езикът на мъдрите изцелява. Правдиви уста пребъдват вечно, а лъжлив език само за миг. В сърцето на зломислениците има коварство, у миротворците радост. На праведника не ще се случи никакво зло, а нечестивците ще бъдат преизпълнени с злини. Лъжливи уста са гнусота пред Господа, а който говори истина е благоугоден нему. Разсъдлив човек прикрива знанието си, а сърцето на глупавите изказва глупост. Ръката на прилежните ще господарува, а ленивата ще бъде под данък. Тъгата в сърцето на човека го притиска, а добрата дума го развеселява. Праведник посочва път на ближния си, а пътят на нечестивците ги вкарва в заблуда. Ленивец свой лов не пече, а имотът на прилежния е много ценен. В пътя на правдата има живот и в нейната пътека няма смърт. Глава 13. Мъдър син слуша бащина поука, а буен изобличение не слуша. От плода на устата си човек ще вкуси добро, а душата на законопрестъпниците зло. Който пази устата си, той варди душата си, а който широко разтваря устата си, горко не му. Душата на ленивица желае, но напразно, а душата на прилежните ще се насити. Праведник мрази лъжлива дума, а нечестивец срами и безчести себе си. Правдата пази оногова, който ходи непорочно, а нечестието погубва грешника. Един се показва за богат, а няма нищо, друг се показва за беден, а има много богатства. С богатството си човек изкупува живота си, а бедният и заплаха не слуша. Светлината на праведниците свети весело, а светилото на нечестивите угасва. Коварните души се лутат в грехове, а праведниците се смиляват и милуват. От високомерие произлиза раздор, а мъдростта е с уния, които се съветват. Богатство, спечелено с беззаконие, намалява, а който събира с труд, го увеличава. Надежда, дълго несбъдвана, изнурява сърцето, а изпълнено желание е като дърво за живот. Който не хае към словото, той си вреди, а който се бои от заповед, нему ще се въздаде. У лукав син няма нищо добро, а на разумен раб делата успяват и пътят му е прав. Учението на мъдрия е животен извор, който отдалечава от мрежите на смъртта. Добрият разум доставя приятност, а пътят на беззаконните е жесток. Всеки благоразумен работи съзнание, а глупавият изтъква глупост. Лош пратеник изпада в беда, а верен посланник е спасение. Немотия и срам за оногова, който отхвърля учение, а оне, който пази поука, ще бъде почитан. Изпълнено желание е приятно за душата, но за глупавите е тежко да отбягват злото. Който се събира с мъдри, мъдър ще бъде, а който другорува с глупави, ще се разврати.
грешниците зло ги преследва, а на праведниците добро ще се въздаде. Добрият оставя наследство и на внуци, а богатството на грешника се пази за праведния. Много храна бива и на нивата на бедните, но някои от тях гинат от безредица. Който жали пръчката си, мрази сина си, а който го обича, наказва го от детинство. Праведникът яде до насита, а коремът на беззаконните търпи лишение. Глава 14. Мъдра жена урежда къщата си, а глупавата я съсипва с ръцете си. Който ходи по прав път, бои се от Господа, но комуто пътищата са криви, той не хае за него. В устата на глупец е бичът на гордостта, а устата на мъдрите ги запазват. Дето няма волове, яслите са празни, а от силата на воловите има голяма печалба. Верен свидетел не лъже, а лъжлив свидетел ще наговори много лъжи. Разпътник търси мъдрост, а не намира, а за разумен знанието е леко. Бягай у глупав човек, у когото не забелязваш разумни уста. Мъдростта на разумния е да знае пътя си, а глупостта на безразсъдните е заблуда. Глупците се смеят над греха, а посред праведните има благоволение. Сърцето знае тъгата на душата си и чуш се не меси в радостта му. Къщата на беззаконните ще се съсипе, а жилището на праведните ще процъфти. Има пътища, които се струват човеку прави, но краят им е път към смъртта. И при смях някога сърцето боли, и краят на радостта бива тъга. Човек с развратено сърце ще се насити от своите пътища и добрият от своите. Глупавият вярва на всяка дума, а благоразумният е внимателен към своите пътища. Мъдрият се бои и бяга от злото, а глупавият е лют и самонадеен. Сприхавият може да стори глупост, но човек, който с умисъл прави зло, е омразен. Невежите получават за свой дял глупостта, а благоразумните се увенчават със знание. Злите ще се преклонят пред добрите и нечестивите при вратата на праведника. Сиромаха го мразят дори и неговите близки, а богатият има много приятели. Който презира ближния си греши, а който е милосърден към сирома си, блажене. Не заблуждават ли се, които кроят зло? Не знаят милост и верност, които вършат зло, но милост и верност има у добромислещите. От всеки труд има печалба, а от празнословие само вреда. Венец на мъдрите е тяхното богатство, а глупостта на невежите си е глупост. Верен свидетел души спасява, а лъжливият ще наговори много лъжи. Страха пред Господа има твърда надежда, и на своите синове той е прибежище. Страхът Господен е животен извор, който отдалечава от мрежите на смъртта. В многолюден народ е величието на царя, а при малоброен народ тежко на господаря. Утърпелив човек разум много, а лютият изказва глупости. Кроткото сърце е живот за тялото, а завистта е гнилеж за костите. Който притеснява сиромаха, хули неговия творец, а който почита твореца, прави добро на нуждаещия се. За своето зло нечестивият ще бъде отхвърлен, а праведният и при смъртта си има надежда. Мъдростта почива в сърцето на разумния, а и сред глупавите се обажда. Правда народ въздига, а беззаконие народ безчести. Царят благоволи към разумния раб, а се гневи против оногова, който го позори. Глава 15. Гневът и разумни погубва. Кротък отговор гняв отвръща, а обидна дума ярост възбужда. На мъдри езикът добри знания изказва, а на глупци устата глупост изригват. Очите Господни са на всяко място. Те виждат лошите и добрите. Кротък език е дърво за живот,
а необуздани съкрушени на духа. Глупав нехае към бащина си поука, а който слуша изобличение, благоразумене. В многото правда има голяма сила, а нечестивците ще бъдат изкоренени от земята. В къщата на праведника обилни съкровища, а в печалбата на нечестивеца разсипия. На мъдри устата знания разнасят, но сърцето на глупавите не върши това. На нечестиви жертвата е гносота пред Господа, а на праведни молитвата е благоугодна нему. На нечестивец пътят е гносота пред Господа, а който ходи по пътя на правдата, той не го обича. Лошо е наказанието за оногова, който се отклонява от пътя и който мрази изобличение, ще погине. Преизподнята и Авадон са открити пред Господа, още повече сърцата на синовете човешки. Разпътният не обича уния, които го изобличават, и не ще иде при мъдрите. Весело сърце прави лицето весело, а при сърдечна скръб духът отпада. На разумен сърцето знание търси, а на глупци устата с глупост се хранят. На злочестника всички дни са тъжни, а комуто сърце е весело, у него е винаги пир. По-добре малко, но със страх Господен, нежели голямо съкровище и с него тревоги. По-добре ястие от зеленчук и с него любов, нежели угоен вол и с него омраза. Сприхав човек раздори подига, а търпелив разпри уталожва. Пътят на мързеливия е като трънен плет, а пътят на праведните е гладък. Мъдър син радва баща си, а глупав човек нехае за майка си. За малоумен глупостта е радост, а разумен човек ходи по правия път. Без съвещание предприятия се разстройват, а при множество съветници те успяват. Радост за човека е добрият отговор от устата му, и колко добра е дума казана овреме. За мъдрия пътят на живота е нагоре, за да се отклони от преизподнята долу. Господ ще съсипе дума на горделивите, а междата на вдовицата ще заякчи. Помислите на лошевите са гносота пред Господа, а думите на непорочните са угодни нему. Користолюбивият ще разсипе своя дом, а който мрази подаръци ще живее. Сърцето на праведния обмисля отговора, а устата на нечестивите изригват зло. Приятни са пред Господа пътищата на праведните, чрез тях и врагове стават приятели. Господ е далече от нечестивите, но чува молитвата на праведните. Светъл поглед сърце радва, добра вест кости гои. Ухо внимателно към учението на живота, между мъдри пребъдва. Който отхвърля поука, не мари за душата си, а който слуша изобличение, разум придобива. Страхът Господен учи на мъдрост и пред славата върви смирение. Глава 16. Кроежите на сърцето принадлежат човеку, но отговорът на езика е от Господа. Всички пътища на човека са чисти в неговите очи, но Господ претегля душите. Предай делата си Господу и твоите предприятия ще се изпълнят. Господ е направил всичко за себе си и нечестивия пази за злочест ден. Всеки горделив по сърце е гносота пред Господа. Може се обзаложи, че той не ще остане ненаказан. Начало на добрия път е да се върши правда. Това е по-угодно пред Бога, нежели да се принасят жертви. Който търси Господа, ще намери знание с правда. Който наистина го търси, ще намери мир. С милосърдие и правда се грях очиства и със страх Господен се зло отклонява. Кога пътищата на човека са угодни Господу, той и враговете му примирява с него. По-добре малко с правда, нежели много печалби с неправда. Сърцето на човека обмисля свой път, но стъпките му Господ насочва. В устата на царя има вдъхновено слово, неговите уста не бива да грешат на съд. Верните гилки и капони са от Господа, от него са и всички драмове в турбата. Беззаконно дело е гносота за царете, защото с правда се престол заекчава. Правдиви уста са царю приятни
и той обича оногова, който говори истина. Царев гняв е за смърт вестител, но мъдър човек ще умилостиви царя. Светлият поглед на царя има живот и неговото благоволение е като облак със закъснял дъжд. Да придобиеш мъдрост е много по-добре, нежели злато, и да придобиеш разум е по-за предпочитане от отбор сребро. Пътят на праведните е отклонени от зло. Онзи варди душата си, който пази пътя си. Пред погибел гордост върви и пред падение надутост. По-добре е да се смиряваш духом с кротки, нежели да делиш плячка с горделиви. Който си води разумно работата, добро ще намери, и който се Господу надява, блажене. Мъдрият по сърце ще назоват благоразумен, а сладката реч ще увеличи знанието. Разумът за уния, които го имате, извор за живот, а учеността на глупавите е глупост. Сърцето на мъдрия прави език му мъдър и умножава знанието в устата му. Приятна реч е вощен мед, за душата сладка и за костите лековита. Има пътища, които се струва човеку прави, но краят им е път към смъртта. Който се труди, труди се за себе си, защото към това го устата му нудят. Лукав човек зло крои, и на устата му като чили разпален огън. Коварен човек раздор сее, и шепотник приятели разделя. Неблагонамерен човек развръщава своя ближен и го води към недобър път. Замижава с очи, за да измисли коварство, захапвайки устни извършва злодейство, то е пещ от злоба. Сидена в пътя на правдата е венец на слава. Дълготърпелив е по-добър от храбър, и който владее себе си, по-добър е от завоевател на градове. Жребие се в скут хвърля, но всичко, що то решава, е от Господа. Глава 17. По-добре сух залък и с него мир, нежели къща пълна със заклан добитък, но в нея раздор. Разумен раб господарува над разпътен син и с братята ще сподели наследството. Пота е за сребро, горнило за злато, а сърцата Господ изпитва. Злосторник се вслушва в беззаконни уста, лъжец слуша пагубен език. Който се гаври със сиромаха, твореца му хули. Който се радва на злочестина, няма да остане ненаказан, а милосърдният ще бъде помилуван. Синовете на синовете са венец на старците, и слава за децата са родителите им. Уверния има грамадно богатство, а у неверния няма ни обол. На глупец важна реч не прилича, още повече на велможа лъжливи уста. Дарът е безценен камък в очите на оногова, който го има. Накъдето и да се обърне, ще успее. Който потуля грешки, търси любов, а който отново напомне за тях, отдалечава приятел. На разумен по-силно действа мъмрене, нежели на глупав 100 удара. Размирник търси само зло, затова жесток ангел ще бъде пратен против него. По-добре е човек да срещне мечка, лишена от мечета, нежели глупец с неговата глупост. Който отплаща зло за добро, злото няма да напусне къщата му. Началото на свадата е като кога вода се отприщя. Отстъпи от свадата, преди да се е разпалила. Който оправдава нечестив и който обвинява праведен, и двамата са гнусота пред Господа. За какво е съкровище в ръцете на глупец? За да придобие мъдрост, той няма разум. Който си прави висока къща, търси да се съсипе, а който се отклонява от учение, изпада в беда. Приятел обича във всяко време, и като брат ще се яви във време на злочестина. Малоумен човек дава ръка и се залага за ближния си. Който обича свада, обича грях, и който високо издига вратата си, търси да падне. Коварно сърце не ще намери добро, и лукав език ще изпадне в беда. Роди ли се някому глупец горко му, и бащата на глупеца няма да види радост. Весело сърце е като цяр благотворно, а отпаднал дух кости суши. Нечестивият взима подарък из пазуха, за да изкриви пътя на правосъдието. Мъдростта е пред лицето на разумния, а очите на глупеца са на край земя.
глупав син е скръб за баща си и огорчение за майка си. Не е добро да обвиняваш правия, нито да биеш велможи за правда. Разумният е въздържан в думите си и благоразумният е хладнокръвен. И глупец кога мълчи, може да се покаже мъдър и който затваря устата си благоразумен. Глава 18. Своенравният върви след своите прищевки и въстава против всичко умно. Глупавият не обича знание, а само да покаже ума си. С дохаждане на нечестивица дохожда и презрение, а с безславието позор. Думите на човешките уста са дълбоки води, изворът на мъдростта е буен поток. Не е добро да бъдеш лицеприятен към нечестивия, за да събориш праведния в съда. Устата на глупавия водят към свада и думите му предизвикват бой. Езикът на глупавия е гибъл за него и устата му са примка за душата му. Страхът събаря ленивица, а женоподобните души ще гладуват. Думите на шепотника са като сладкиши и те влизат вътре в утробата. Нехайният в работата си е брат на разсипника. Името на Господа е яка кула, побегне ли в нея праведник в безопасност е. Имотът на богатия е негов як град и във въображението му е като висока ограда. При падение сърцето на човека се възгордява, а смирението върви пред слава. Който дава отговор преди да е изслушал, глупав е и срам за него. Духът на човека го подкрепя в немощ, а сломен дух кой може го подкрепи? Сърцето на разумния придобива знание и ухото на мъдрите търси знание. Подаръкът, който дава човек, му отваря път и до велможи го довежда. Първият в тъжбата си е прав, ала дохожда съперникът му и го изпитва. Жребието прекъсва препирни и решава спор между силните. Озлобен брат е по-непристъпен от як град, и свадите са като ключалки на крепост. От плода на устата на човека се пълни коремът му, от произведението на устата си той се насища. Смърт и живот са подвластни на езика, и които го владеят, ще вкусят от плодовете му. Който е намерил добра жена, намерил е благо и получил е благодат от Господа. Който напъжда добра жена, напъжда щастие, а който поддържа прелюбодейка, безумен е и нечестив. Сиромахът говори с молба, а богатият отговаря грубо. Който желая да има приятели, трябва и сам да бъде дружелюбив. Бива приятел по-привързан и от брат. Глава 19. По-добре сиромах, който ходи в своята непорочност, нежели богат, с лъжливи уста, при това и глупав. Не е добре на душата без знание, и който бърза с нозете, препъва се. Глупостта на човека изкривява пътя му, а сърцето му негодува против Господа. Богатството притуря много приятели, а сиромаха го напуска и приятелят му. Лъжесвидетел не ще остане ненаказан, и който говори лъжа, не ще се спаси. Мнозина се подмилкват на големците, и всякой е приятел на човек, който прави подаръци. Сиромаха мразят всичките му братя, още повече приятелите му странят от него, припка след тях, за да поговори, но и това няма. Който придобива разум, обича душата си, който пази благоразумие, намира добро. Лъжесвидетел не ще остане ненаказан, и който говори лъжа, ще загине. На глупец не прилича разкош, още повече на роб, да господарува над князе. Благоразумието прави човека бавен на гняв, и за него е слава да бъде снисходителен към грешки. Гневът на царя е като лъвски рев, а благоволението му като роса по трева. Глупав син е съкрушение за баща си, и свъдлива жена е като неспирен капчук. Къща и имот са наследство от родители, а разумна жена от Господа. Мързел потопява в сълнивост, и нехайна душа ще търпи глад. Който пази заповед, запазва душата си, а който не хая за своите пътища, ще загине. Който прави добро на сиромах, дава назаем Господу,
и той ще му отплати за неговото благодеяние. Наказвай сина си, докле има надежда, и не се възмущавай от вика му. Гневливият нека търпи наказание, защото ако го пожалиш, ще трябва да го наказваш още повече. Слушай съвет и приемай изобличение, за да станеш отпосле мъдър. Сърцето на човека има много кроежи, но сбъдва се само определеното от Господа. Радост за човека е неговата благотворителност и сиромахът е по-добър, отколкото лъжецът. Страхът Господен води към живот и който го има, винаги ще бъде доволен, а зло няма да го постигне. Мързеливец потапя ръка в блюдото и не иска да я повдигне до устата си. Ако накажеш куштунника, и простият ще стане благоразумен, и ако изобличиш разумния, той ще разбере поуката. Който съсипва баща си и изпъжда майка, е син безсрамен и безчестен. Престани, синко, да слушаш внушения, които те отклоняват от думите на разума. Лукас свидетел се гаври със съда, и устата на беззаконниците гълтат неправда. Готови са за куштунници съдилища и удари за тялото на глупците. Глава 20. Виното е присмехулко, сикерът размирник, и всякой, който се увлича от тях, е неразумен. Заплаха от царя е като лъвски рев, който го дразни и греши против себе си. Чест е за човека да се въздържи от свада, а всякой глупец е закачлив. Мързеливец зиме не оре, ще потърси през лятото и няма нищо. Помислите в сърцето на човека са дълбоки води, но разумен човек ги изчерпва. Мнозина хвалят човека за милосърдието му, но кой намира истински човек? Праведник ходи в своята непорочност, блаженни са децата му след него. Цар, който седи на съдийски престол, с очите си разпръсва всяко зло. Кой може каза, очистих сърцето си, чист съм от греха си? Не еднаквите глилки, не еднаква мярка. Едното и другото са гнусота пред Господа. Дори и дете може да се познае по работите му. Чисто ли е? Правилно ли ще бъде поведението му? Ухо, което слуша и ухо, което гледа, и едното и другото е Господ създал. Не обичай да спиш, за да не осиромашееш. Дръж открити очите си и ще ядеш хляб до насита. Лошо е, казва купувачът, а кога отмине, хвали се. Има злато и много бисер, но разумни уста са драгоценна вещ. Вземи дрехите му, понеже е поръчителствал за чужд, и за чужденеца вземи от него залог. Хляб спечелен с неправда се услажда човеку, но отпосле устата му се скамъчета напълват. Предприятия добиват твърдост чрез съвещание, и след съвещание води война. Който ходи да клюкарства, открива тайна, и който широко разтваря уста, с него се не събирай. Който злослови баща си и майка си, немо светилото ще угасне сред дълбока тъмнина. Наследство, бързо заграбено в начало, няма да се благослови от после. Не казвай, ще отвърна за злото, остави на Господа и той ще те запази. Не еднакви драмове са гнусота пред Господа и неверните гилки не са добро нещо. Стъпките на човека се насочват от Господа. Тогава как човек може узна пътя си? Примка е за човека да дава набързо оброк и след оброка да се разкаива. Мъдър цар отвява нечестивите и обръща връх тях колелото. Господне светило е човешкият дух, който изпитва всички дълбочини на сърцето. Милост и истина опазват царя и с милост поддържа той престола си. Слава за юноша и тяхната сила, а украшение за старци – седината. Рани от бой са лекарство против злото, също и ударите, които стигат до вътрешността на утробата. Глава 21. Сърцето на царя е в ръката на Господа, както потоците водни. Той го насочва на където поиска. Всички пътища на човека са прави пред очите му, но Господ претегля сърцата. Да пазиш правда и правосъдие е по-угодно на Господа, нежели жертва.
Горделиви очи и надуто сърце, с които се отличават нечестивците, е грях. Помислите на прилежни се стремят към изобилие, а всеки бързелив търпи немотия. Придобиване съкровища с лъжлив език е мимолетно духване за уния, които търсят смъртта. Насилието на нечестивците ще се струпа върху тях, защото са се отрекли да пазят правдата. Крив е пътят на развратения човек, а на чистия постъпките са прави. По-добре е да живееш въгъл на покрива, нежели със свъдлива жена в широка къща. Душата на нечестивеца желая зло, в негови очи няма да намери милост и приятелят му. Когато наказват кощунника, простият става мъдър и когато мъдри вразумяват, той придобива знание. Праведникът наблюдава дума на нечестивия, как нечестивци падат в злочестие. Който затули ухото си пред писъка на сиромаха, той и сам ще пищи и няма да го чуят. Таен подарък потушва гняв, а дар в пазуха силна ярост. Да пази правосъдие е радост за праведника и страх за уния, които вършат зло. Човек, който се отбил от пътя на разума, ще се настани в събранието на мъртъвците. Който обича веселби, ще осиромашее, а който обича вино и мазно, няма да забогатее. Нечестивият ще бъде откуп за праведния, а лукавият за простодушния. По-добре да живееш в пуста земя, нежели със свъдлива и сърдита жена. Ценно съкровище и тластина има в къщата на мъдрия, а глупавият човек ги разпилява. Който пази правда и милост, ще намери живот, правда и слава. Мъдрият влиза в града на силните и събаря крепостта, на която са се надявали. Който пази устата си и езика си, пази душата си от беди. Горделивият злодей, името му е кощунник, действа в пламъка на гордостта. Гладът на мързеливица ще го убие, защото ръцете му се отказват да работят. Той всеки ден силно гладува, а праведника дава и не му е свидно. Жертвата на нечестивите е гносота, най-вече кога я принасят с лукавство. Лъжесвидетелят ще загине, а човек, който говори каквото знае, ще говори винаги. Нечестив човек има дръзко лице, а праведният държи право пътя си. Няма мъдрост, няма разум, няма кроеш насрещу Господа. Коне стъкмяват за дене на битката, но победата е от Господа. Глава 22. По-добре е добро име, нежели голямо богатство, и по-добре е добра слава, нежели сребро и злато. Богат и сиромах се срещат един с друг. Единият и другия Господ е създал. Благоразумният вижда бедата и се скрива, а неопитните отиват напред и се наказват. Подир смирението иде страх Господен, богатство, слава и живот. По пътя на коварния тръни и примки, който пази душата си да бяга от тях. Получи момъка в начало на пътя му, той не ще се отклони от него и кога остарее. Богатият господарува над бедния и длъжникът става роб на заемодавеца. Който се е неправда, ще пожене беда и пръчката на гнева му ще изчезне. Господ обича човек, който драговолно дава и ще попълни недостига на делата му. Милосърдният ще бъде благославен, защото дава на бедни от хляба си. Който дава подаръци, печели победа и чест, и дори завладява душата на ония, които го получават. Изпъди кощунника и раздорът ще се махне, ще престане и свада, и ругатня. Който обича чисто сърце, нему на устата е приятно, нему царят е приятел. Очите на Господа пазят знанието, а думите на законопрестъпник той се баря. Ленивецът казва, лъв на улицата, сред стъгдата ще ме убият. Устата на блудниците са дълбока пропаст, комуто Господ се разгневи, той ще падне в нея. Глупостта се привързала към сърцето на момъка, но изправителната пръчка ще я махне от него. Който уврежда сиромаха, за да умножи богатството си, и който дава на богатия, ще осиромашее. Наклони ухо и слушай думите на мъдрите, и обърни сърцето си към моето знание, защото ще бъде утешително, ако ги пазиш в сърцето си, и те ще бъдат също в устата ти. За да бъде твоето упование на Господа, аз те уча и днес и ти помни. Не писах ли ти три пъти, като ти съветвах и поучавах, за да те науча на точните думи на истината, та да ги предаваш на уния, които те провождат? Не ограбвай сиромаха, защото той е сиромах, и не притеснявай злочестника при портите, защото Господ ще се намеси в делото им и ще изтръгне душата на грабителите им. Не другарувай с гънлив и не се събирай с припрян човек, за да не привикнеш на неговите пътища и да не навлечеш примка на душата си. Не бъди от онези, които дават ръка и поръчителстват за дългове. Ако няма с какво да заплатиш, защо да докарваш до там, че да ти вземат постелката изпод тебе? Не преместяй стари межди, които са твоите бащи прокарали. Видял ли си човек пъргав в работата си,
Той ще стои пред царе, няма да стои пред прости. Глава 23. Кога седнеш да едеш с властник, гледай добре, що е отпреде ти, и тори преграда на гърлото си, ако си лаком. Не се приластави от вкусните му гозби, те са примамлива храна. Не злягай да трупаш богатство, бягай от такива мисли. Ще устремиш очи към него и вече го няма, то ще си направи криле и като орел ще отлети към небето. Не еш хляб от завислив човек и не се прилъстай от вкусните му гозби, защото каквито са мислите в душата му, такъв е и той. Яш и пий, ти казва, но сърцето му не е с тебе. Залъка, който си изял, ще изблюваш и хубавите си думи на празно ще изхъбиш. В ушите на глупав не говори, защото той ще презре разумните твои думи. Не премествай стара межда и в нива на сираци не влизай, защото техният закрилник е силен, той ще се намеси в делото им против тебе. Насочи сърцето си към учение и ушите си към умни думи. Не оставяй момъка без наказание, ако го накажеш с пръчка, той няма да умре. Ще го накажеш с пръчка и ще спасиш душата му от преизподнята. Синко, ако твоето сърце бие мъдро и моето сърце ще се порадва, ще се радват и моите вътрешности, кога твоите уста говорят право. Нека сърцето ти не завижда на грешници, но да пребъдва през всички дни страх Господен, защото има бъднина и твоята надежда не е изгубена. Слушай, синко, и бъди мъдър и насочвай сърцето си по правия път. Не бъди между уния, които се с вино опиват, между уния, които се с месо пресищат, защото пияницата и който се пресища ще осиромашеят и сънливостта ще ги облече в дрипи. Слушай баща си, той те е родил, не занемарявай майка си и кога тя остарее. Купувай истина и не продавай мъдрост, учение и разум. Бащата на праведника тържествува и който е родил мъдрец, радва му се. Нека се радва баща ти и нека тържествува майка ти, която те е родила. Синко, дай си мен сърцето и очите ти да гледат моите пътища, защото блудницата е дълбока пропаст, а чужда жена тесен кладенец. Тя като разбойник причаква и умножава законопрестъпниците между човеците. У кого ах, у кого ох, у кого караница, у кого скръб, у кого рани без причина, у кого зачервени очи. У ония, които се засядат около вино, които ходят да издирват подправено с аромати вино, не гледай виното как се червенее, как пуща искри в чашата, как се гладко лее. Отпосле то ще ухапе като змия и ще жилне като аспида. Очите ти ще гледат чужди жени и сърцето ти ще заговори развратно и ти ще бъдеш като заспал сред море и като задрямал навръх мачта и ще кажеш. Биха мен, не ме боля, пласкаха мен, не усещах, кога се пробудя, пак ще търся същото. Глава 24. Да ти се неревнат лошите човеци и не дей жела да бъдеш с тях, защото сърцето им насилствено круи и устата им за лошо говорят. С мъдрост се къща урежда и с разум се укрепва, и с вещина нейните клетове се напълнят с всякакъв драгоценен и добър имот. Мъдър човек е силен и разумен човек укрепява силата си, затова с обмислене води войната си и успех ще има при много съвещания. Мъдростта е твърде висока за глупавия, той не ще отвори уста при портите. Който тъкми да стори зло, наричат го зломишленик. Каквото глупост на мисли е грях, и кощунникът е гносота за човеците. Ако в злочест ден си се показал слаб, скудна ти е силата. Избавяй водените на смърт и не се отказвай от обречените на убиване. Ще кажеш ли, ето, ние не знаехме това, а оня, който изпитва сърцата, нима не знае, оня, който бди над душата ти, знае това и ще отдаде на човека според делата му. Яш, синко, мед, защото е приятен, и вощен мед, който е сладък за гърлото ти. Такова е за душата ти и познанието на мъдростта. Ако си я намерил, има бъднина и твоята надежда не е изгубена. Не замисляй зло, нечестивецо, против жилището на праведника, не опустошавай мястото на покоя му, защото седем пъти ще падне праведник и ще стане, а нечестивите ще паднат в погибел. Не дей се радва, кога врагът ти падне и сърцето ти да се невесели, кога се той препъне, инак Господ ще види, и това в негови очи няма да бъде угодно, и той ще отдръпне от него гнева си. Не дей негодува против злодейци и не дей завижда на нечестивци, защото злият няма бъднина, светилото на нечестивците ще угасне. Бой се, синко, от Господа и от царя, с равнирници се не събирай, защото неочаквано ще дойде нещастие за тях, и бедата от тях двамата, кой ще предузнае. Казано е също от мъдрите, не е добро да има в съдилището лицеприятие. Който казва на виновния прав си,
Него народите ще проклинат, него племената ще мразят, а които изобличават, ще бъдат обичани и върху тях ще дойде благословение. В уста целува оня, който отговаря с верни думи. Натъкми работите си вън от къщи, свърши ги на нивата си, а после и къщата си урежди. Не лъжи свидетелствай против ближния си, защо да лъжиш с устата си. Не казвай, както той стори за мене, тъй и аз ще сторя с него, ще въздам на човека според делата му. Минавах край нивата на ленив човек и край лозето му, малумен човек, и ето всичко бе обрасло с тръни, повърхността му бе покрита с коприва и каменната му ограда се бе съборила. И погледах, устремих сърце си, погледах и урок научих. Малко ще поспиш, малко ще подремеш, малко с кръстени ръце ще полежиш, и сиромашията ти ще дойде като скороходец, и немотията ти като въоръжен човек. Глава 25. И това са притчи Соломонови, които ги събраха човеците на юдейския цар Езекия. Слава за Бога е да облича всяко нещо в тайна, а слава за царете е да изследват работите. Както небето във висината и земята в дълбината, тъй и сърцето на царете е неизследимо. Отдели примеса от среброто и ще излезе съд за златаря. Отдалечи неправедния от царя и престолът му ще се укрепи с правда. Не се големей пред лицето на царя и не заставай на мястото на големците, защото по-добре е, кога ти кажат, дойди тука по-нависоко, отколкото кога те понижат пред велможата, когато са видели очите ти. Не бързи да влизаш в тъжба, инак какво ще правиш при свършека, кога твоят съперник те посрами? Съди се със съперника си, но чужди тайни не откривай, за да те не укори оня, който чуе това, и тогава безчестието ти не ще отбегне от тебе. Любов и дружба освобождават, завърди ги за себе си, за да не станеш достоен за похула, запази пътищата си добре уредени. Уместно казана дума е като златни ябълки в сребърни кошнички. Мъдър изобличител, за внимателно ухо, е като златна обеца и украшение от чисто злато. Каквото е прохладо от сняг по жетва, такова е верен пратеник за оногова, който го праща. Той докарва утеха за душата на своя господар. Каквото са облаци и ветрове без дъжд, такова е човек, който се хвали с лъжливи подаръци. Велможа се скротост умилостивява, и мек език кости троши. Намериш ли мед, яш само колкото ти трябва, за да се не преситиш от него и да го не повърнеш. Не ходи често в къщата на приятеля си, за да му не досадиш и да те не намрази. Каквото е чук, меч и остра стрела, такова е човек, който лъже свидетелства против ближния си. Каквото е струшен зъб и разслабена нога, такова е надеждата на безнадежден човек в злочест ден. Каквото е оне, който съблича дрехата си в студен ден, каквото е оцетна рана, такова е оне, който пее песни на едно натъжено сърце. Както молец поврежда дрехата и черви дървото, тъй скръпта поврежда човешкото сърце. Ако врагът ти е гладен, нахрани го с хляб, и ако е жаден, напой го с вода, защото, правейки това, ти струпваш жар върху главата му, и Господ ще ти въздаде. Северен вятър дъжд причинява, а таен език – недоволни лица. По-добре да живееш въгъл на покрива, отколкото със свъдлива жена в широка къща. Каквото е студена вода за измъчена от жажда душа, такова е добра вест от далечна страна. Каквото е размътен извор и развален кладенец, такова е праведник, който пада пред нечестивец. Както не е добре да се яде много мед, тъй и да ламтиш за слава не е слава. Каквото е разрушен град без стени, такова е човек, който не владее духа си. Глава 26. Както сняг лятно време и дъжд пожътва, тъй и чест не прилича на глупец. Както връбче ще хвръкне, както лястовица ще отлети, тъй незаслужено проклятие няма да се сбъдне. Бич за кон, юзда за осел, а тояга за глупци. Не отговаря на глупеца според глупостта му, за да не станеш и ти подобен нему. Не отговаря на глупеца според глупостта му, за да се не помисли за мъдър. Който дава устна поръка на глупец, подрязва нозете си, търпи и неприятност. Както кривят нозете охромия, тъй и притчата куца в устата на глупци. Каквото е оня, който туря в прашка безценен камък, такова е и оня, който дава чест на глупец. Каквото е будил в ръката на пияница,
такова е притча в устата на глупци. Силният върши всичко произволно, и глупеца надарява, и всеки минувач награждава. Както псе се връща на бълвоча си, тъй глупец повтаря своята глупост. Видял ли си човек, който си мисли за мъдър? Повече се надавя на глупеца, нежели нему. Ленивецът казва, лъв на пътя, лъв по стъгдите. Врата се върти на куките си, а ленивец на леглото си. Ленивец потапя ръка в блюдото и тежко му е да я повдигне до устата си. Ленивец се мисли за по-мъдър от седмина, които смислено отговарят. Който, минувайки се, намесва в чужда свада, хваща куче за уши. Както престорелият се на луд хвърля огън, стрели и смърт, тъй е и човек, който коварно уврежда приятеля си и после казва, аз се само пошегувах. Дето няма вече дърва, огънът угасва, и дето няма шепотник, раздорът отихва. Въглищата за жар и дървата за огън, а свъдлив човек крамоли да разпалва. Думите на шепотника са като сладкиши и влизат вътре в утробата. Каквото е глинен съд, гледжосън с нечисто сребро, такова са огнени уста и злобно сърце. С уста си врагът се преструва, а в сърце си коварство круи. Кога говори дори с нежен глас, не му вярвай, защото в сърцето му има 7 гносотии. Ако омразата му се прикрива насаме, злобата му ще се открие в събранието народно. Който копае яма, той ще падне в нея, и който търкаля камък нагоре, върху него ще се върне. Лъжлив език мрази уния, които е наранил, и уста ласкателни готвят падение. Глава 27. Не се хвали сутрешния ден, защото не знаеш какво ще роди този ден. Нека те хвали друг, а не устата ти, чужд, а не езикът ти. Тежък е камъкът, тежък е и пясъкът, но гневът на глупеца е по-тежък от единия и другия. Лют е гневът, неукротима яростта, но кой ще устои против ревнивостта? По-добре открито изобличение, нежели скрита любов. Искрени са укорите на оногова, който обича, и лъжливи са целувките на оногова, който мрази. Сита душа тъпче и вощен мед, а на гладна душа всичко горчиво е сладко. Каквото е птица напуснала гнездото си, такова е човек напуснал мястото си. Благовония и кадиво радват сърцето, тъй всеки му сладък бива приятелят със своя сърдечен съвет. Не напущай приятеля си, нито приятелят на баща си, и не ходи вкъщи брато си, в деня на твоето злочестие. По-добре съсед наблизо, нежели брат надалеч. Бъди мъдър, синко, и радвай сърцето ми, и аз ще имам какво да кажа онумува, който ме злослови. Благоразумният вижда злото и се укрива, а неопитните вървят напред и се наказват. Вземи му дрехите, защото е поръчителствал за чужд, и за чужденеца вземи от него залог. Който високо хвали приятели си от ранно утро, ще го вземат за злословец. Непрестанно капне в дъжелив ден, и свъдлива жена едно са. Който иска да я скрие, иска в десницата си да скрие вятър и благовоние, що само се обажда. Желязо, желязо остри, и човек изостря погледа на приятеля си. Който варди смоковницата, ще яде плодовете, и който пази господаря си, почетен ще бъде. Както у водата е лице срещу лице, тъй сърцето на човека е към човека. Преизподнята и Авадон са ненаситни, тъй също са ненаситни и очите човешки. Гносота пред Господа е оня, който дига дръзко очи, и неразумни са, които имат невъздържан език. Каквото е пота за сребро, горнило за злато, такова са за човека устата, които го хвалят. Сърцето на беззаконника дири зло, а правото сърце дири знание. Груха изчерясло глупеца в чутора заедно с зърната, глупостта му не ще се отдели от него. Добре наглеждай добитъка си, имай грижа за стадата, защото богатството не е вечно, пък и властта нима е от рода в род. Трева никне и злак се явява и засъбирват билки планински. Овците са тебе за облекло и козлите за купуване ниви. И ще имаш достатъчно козе мляко от теб и на твоите домашни за храна, и на твоите слугини за прехрана. Глава 28. Нечестивецът бяга, когато никой го не гони, а праведникът е смел като лъв. Кога страната отстъпи от закона, тогава в нея има много началници,
а при разумен и вещ мъж тя е дълговечна. Човек сиромах и притеснител на славите е също като проливен дъжд, който завлича храните. Отстъпниците от закона хвалят нечестивците, а които пазят закона, негодуват против тях. Лошите люди не разбират от справедливост, а ония, които търсят Господа, всичко разбират. По-добре сиромах, който ходи своята непорочност, нежели оне, който криви своите пътища, макар и да е богат. Който пази закона е разумен син, а който се събира с разсипници, посраме баща си. Който умножава имота си чрез корист и лихва, той го събира за добротворица на бедните. Който отклонява ухото си да не слуша закона, на такъв и молитвата е гнусота. Който отклонява праведните в пътя на злото, сам ще падне в ямата си, а непорочните ще наследят добро. Богат човек се има за мъдрец, обаче умен сиромах ще го изобличи. Кога праведници тържествуват, голяма слава е, но кога нечестивци се въздигат, човечите се крият. Който скрива престъпленията си, не ще има успех, а който се съзнава и ги оставя, ще бъде помилован. Блажен е оне човек, който винаги пребъдва в благоговение, а който ожесточава сърцето си, ще падне в беда. Каквото е рикащ лъв и гладна мечка, такова е нечестив властник над беден народ. Неразумен управник върши много притеснения, а който мрази корист, ще има дълги дни. Човек, виновен за проливане човешка кръв, ще бяга до гроб, за да го някой не хване. Който ходи непорочно, ще бъде невредим, а който ходи по криви пътища, ще падне на един от тях. Който си работи земята, ще се насища с хляб, а който подражава на празните, ще се насити с беднотия. Верен човек ще бъде много благославен, а който бърза да забогатее, няма да остане ненаказан. Не е добро да си лицеприятен, такъв човек и за къща хляб ще извърши неправда. Завислив човек бърза към богатство и не мисли, че сиромашията ще го настигне. Който изобличава човека, ще намери отпосле по-голяма благосклонност, нежели оня, който с език ласкае. Който украдва баща си и майка си и казва, това не е грях, той е съучастник на грабители. Горделивият разпаля крамола, а който се надява Господу, ще добрува. Който се надява на себе си е глупав, а който постъпва мъдро, ще бъде спасен. Който дава на сиромах, няма да осиромашее, а който закрива очи от него, ще бъде много проклеван. Кога нечестивци се въздигат, човеците се крият, а кога падат, праведниците се умножават. Глава 29. Човек, който бидейки изобличаван, остава твърдоглав, неочаквано ще се съкруши и не ще има за него изцеление. Кога праведниците се умножават, народът се весели, а кога нечестивият господарува, народът пъшка. Човек, който обича мъдрост, радва баща си, а който се събира с блудници, имот разпилява. Цар с правосъдие уякчава земята си, а който обича подаръци, разсипва я. Човек, който ласкае приятеля си, залага примка за нозете му. Грехът на лошия човек е примка за него, а праведникът се весели и се радва. Праведникът грижливо вниква в тъжбата на бедните, а нечестивецът не разследва делото. Развратните човеци бунтуват града, а мъдрите усмиряват бунта. Умен човек, като се съди с глупав човек, сърди ли се или се смее, няма покой. Кръвожадните човеци мразят непорочния, а праведните се грижат за неговия живот. Глупавият излива всичкия си гняв, а мъдрият го сдържа. Ако управникът слуша лъжливи думи, то и всичките му служители са нечестиви. Сиромах и лихвар се срещат един с друг, но Господ дава и на двамата светлина на очите. Ако царят съди бедните по правда, престолът му ще се заехчи завинаги. Пръчка и мъмрене дават мъдрост, но момче оставено без грижи, посрамя майка си. Кога се умножават нечестивците, умножава се беззаконието, но праведниците ще видят тяхното падение. Наказвай сина си, и той ще ти даде покой и ще достави радост на душата ти. Без откровение, свише народът е необуздан, а който пази закона блажене. Роб с думи няма да се научи, защото и да ги разбира, не слуша. Видял ли си човек недомислен в думите си, повече се надава на глупец, нежели немо. Ако ласкаво държиш роб от детинство,
отпосле ще поиска да ти стане син. Гневлив човек, подига крамоли, а сприхав много греши. Гордостта на човека го унижава, а смиреният по дух ще придобие чест. Който се поделя с крадец, мрази душата си, слуша клетви, ала не обажда. Страхът пред човеците поставя примка, а който се надява Господу, ще бъде в безопасност. Мнозина търсят благосклонното лице на управника, но съдбата на човека е от Господа. Неправеден човек е гнусота за праведниците, а гнусота за нечестивица е оня, който ходи по правия път. Глава 30. Думи на Иакеевия син Агура. Вдъхновени изречения, които той човек е казал на Итиила, и Укала. Наистина, аз съм по-невежа от кого и да било измежду човеците, и у мене няма разум човешки. Не се научих и на мъдрост, нито имам знанията на светиите. Кой е възлизал на небето и слизал? Кой е събрал вятъра в шепата си? Кой е свързал водата в дреха? Кой е поставил всички граници на земята? Как е името му и как е името на сина му, знаеш ли? Всяка дума от Бога е чиста, той е щит онумува, който се нему уповава. Не притурай към думите му, за да те не изобличи и да не излезеш лъжец. За две неща те моля, не ми отказвай преди да умра. Суета е лъжа отдалечи от мене, сиромаши и богатство не ми давай, храни ме с насъщния хляб. Да не би, като се преситя, да се отрека от тебе и да кажа, кой е Господ? И да не би, като осиромашея, да почна да крада и да употребявам името на моя Бог напразно. Не хули слуга пред господаря му, за да те не прокълне и ти да останеш виновен. Има род, който кълне баща си и не благославя майка си. Има род, който се смята за чист, а пък не е умит от нечистотиите си. Има род. О, колко високомерни са очите му и колко надигнати клепките му. Има род, чието зъби са мечове и челюстите ножове, за да пояжда сиромасите по земята и немотните между людите. Ненаситността има две дъщери. Давай, давай. Ето три ненаситни, дори четири, които не ще кажат стига. Преизподня и утроба безплодна, земя, която се ненасища на вода и огън, който не казва стига, око, което се присмива на баща и не хая да се покорява на майка, ще бъде изкалвано от долински гарвани и от орлови пилци изядено. Три неща са непостижими за мене, дори четири, които не разбирам. Път на орел по небето, път на змия по скала, път на кораб посред море и път на мъж към девица. Такъв е пътят и на жена прелюбодейка. Яла и обърсала устата си и казва, нищо лошо не съм сторила. От три неща се тресе земята, дори от четири, които не може да носи. От роб, кога стане цар, от глупец, кога донасита яде хляб, от позорна жена, кога се омъжва, и от слугиня, която заема мястото на господарката си. Ето четири малки на земята, но те са по-мъдри от мъдрите. Мравките, народ не силен, но лете си приготвя храната. Хирогрилите, народ слаб, но прави къщите си на скала. Скакалците нямат цар, но излизат всички стройно. Паекът, щипалки се залавя, но се намира в царските палати. Ето три, които стройно вървят, дори четири, които стройно излизат. Лъвът, най-силен между зверовете, не ще си отбие пред никого. Конят и козелът, водач на стадо, и царят между своя народ. Ако в самозабрава си направил глупост и си намислил зло, тури ръка на уста. Защото, както кога се бие мляко, добива се масло, като се блъсне носът, потича кръв, тъй и кога се възбужда гняв, произлиза свада. Глава 31. Думи на цар Лемуила, поука, с която го е поучила майка му. Какво, синко, какво, сине на отробата ми, какво, сине на оброците ми? Не давай на жени силите си, нито пътищата си на уния от тях, които царе погубват. Не е за царе, Лемуиле, не е за царе вино да пият, нито за князе Сикер. За да не би, като се опият, да забравят закони и да изкривят съдбата на огнетените. Дайте сикер на загиващия и вино на огорчение по душа. Нека той пине,
и забрави сиромашията си и да си не спомня вече за страданието си. Отваря устата си за безгласния и за защита на всички сираци. Отваря устата си за правосъдие и за делото на сиромаха и немотния. Кой ще намери жена добродетелна? Нейната цена е по-висока от бисер. Сърцето на мъжа е уверено в нея, и той не ще остане без печалба. Тя му отплаща с добро, а не с зло, през всички дни на живота си. Набавя си вълна и лен, и на радо сърце работи с ръцете си. Тя, като търговските кораби, отдалеч си набавя храна. Тя става още през нощта и раздава храна в къщата си и уреченото на слугините си. Намисли си за нива и придобива я, от плода на ръцете си насажда лозе. Препасва със сила кръста си и укрепва мишците си. Тя чувства, че занятието е добро и светилото й не гасне нощем. Протяга ръце към хурката и пръстите й се хващат за вретеното. Шепата си на сиромах отваря и ръката си на нужделив подава. Не се бои от студ за челета си, защото цялата й челет е облечена с двойни дрехи. Тя си тече килими, висони пурпур, енено облекло. Мъжът ти е известен при портите, кога седи със старейшините на страната. Тя работи покривки и ги продава, доставя пояси на финикийските търговци. Здравена и хубост е нейно облекло и весело гледа на бъдещето. С мъдрост отваря устата си и кротка поука е на езика й. Наглежда домакинството в къщи и не еде хляба на празността. Стават децата и я облажават. Мъжът и той я хвали. Много жени добродетелни е имало, но ти надмина всички. Миловидността е примамлива и хубостта суетна, но жена, която се бои от Господа, е достойна за хвала. Дайте й от плода на нейните ръце и нека делата и я прославят при портите.